Да, вече сме на третата част. Скоро трябва да приключваме. Добре. Аз ще купая път за нагоре. Ти не помниш ли координатите? Не ти. Човек, нали как че ги помниш, бе? Ок. Еднама аз нали имам къщата, бе. Трябва да запиши си някъде координатите да си имаме фермата. Добре, де. Докато аз купая път за нагоре. Имаш ли си на идея на кой левел излизаме? Да, на 50 и някой. Май. Ще ме скоро. Особено с това бързо темпо. Взели се ета ми чиста. Не ще ми ги вземеш ли, защото няма място? То аз нямам много. На мене ми сечка сега много. Я напиши 72, 24, 69, 693 чета. Какво да напиша? 72, Да, 24, да. 694. Вече е само на 100 и няколко си метра. О, и аз излязах. Да, как си мислех, ще ме пусни в пустиня. О-о. Добре, гонят ме много същества. Ти нали си беше сейфнал къщата, бе? Ми да, сега бягам към нея. Буквално бягам. Честа и workbench няма да ги взем. Добре. И се прибрах къщи. Аз имам малко работа от къщи. Ще заделя половината неща. Значи това половината, това половината, това половината, това половината. Някъде ни разбиват вратата. Не се гебах. Значи моята врата ли разбиваше? Един крипър ти влезе в къщата, дето я строя. Малко. Да, ние трябва да я довършим. Да знаеш, че си пекал моите неща, твоите са в чест. Да. Ни майко, човек, ти сме някакви много луди. Що тъй? А? Що тъй? Не знам, защото сме диви. Необуздани от вятъра. Някакви... Що си бълък, нали? Някакви ненормалници. Като мен. Кой викам някакви ненормалници като мен?
Май 4 метра. Майко, как насечка. Аз вече съм фул свет между другото. И да, дами и господа, Майнкрафт ми сечка много яко. Що на мен ми е добре? Да, че не снимаш. Ти не снимаш, ти не хостваш сервер. Да, аз съм добре. Приключи ли? Редстоуна и емералда и те лазурите ще ги оставям заедно. Видите се чудя какво си правя. Айране. Идваш ли? Не съм го направил още. И да си какво се правя. Моли се да я оживея. Дано не оживее, дано не оживее. Оживя го. Бах ти. Изглеждам по-яко. Някакъв, като някакъв лейка бос. На път завръща ли мой ужас? Вече е сутрин почти. Ой, пак ли има тук слайм, бе? Ти не знам дали е слайм, мал. Кога си довършиш къщата? Сега се прибера. Добре, ето и ни бачка. Кое? XP фирмата, телепортвай му. Направил си градина, да бе. Как си ми оправил къщата, че? И тя беше грифната. Взел съм тя айтемите. Мерси. Тук му ще му аз направим легла. Кой да приключваме този епизод? Добре, аре, в следващия ще довърша къщата. Добре, това беше от нас. See you soon together.